Ето, приятели, такъв нещо трябва да се получава. Сега, да правя това нещо само. Такъв. Така. Сложим ръце. Ето. После това. Така ще правя. Ето, приятели, станало. Сега. Такъв трябва да се получава. Това пръчки ще... добре, вече няма да говоря. Видях много яка пиратка станала. Моля да гърми, моля да гърми. Искам да гърми това нещо. Моля да гърми. Ето така ще получава. Вземам тиксото и направо правя. Като. Тъбес. Да. Не искам да казвам думата. Ще да съм послал. О май. Тайсън. Абе, какъв това помярне нещо, бе? И мама му. Дейва. Такъв нещо. Ето, приятели. Правя. Това е яка пиратка. Аз нямам чук, не знам как ще правя. Не са тук. При таткото ми. Баща ми. Но другата къща. Айде отвори, бе, айде, бе.